Здравейте! Днес ви представяме един великолепен плюшен приятел. Това е сладката маймунка Прегръдко. Това е една страхотна интерактивна плюшена играчка, която е изцяло озвучена на български език, подходяща е за дечица над 18 месеца. В различни части на тялото на Прегръдко има функционални бутончета, които при леко натискане активират различни функции. Той може да научи децата на буквичките от българската азбука, на цифричките. При натискане на коленчето се активират и 3 различни кратки приказки, както и приспивни мелодии и песнички. При ръчичките имаме функционални бутони, на ушичките, отдолу на крачетата. Това е един страхотен плюшен приятел, който със сигурност ще донесе радост на вашите деца. С него те могат да научат много неща, както и разбира се да го прегръщат силно, защото все пак той се казва Прегръдко. Него ще намерите при нас в играчките.com. Заповядайте!